Здравейте, хора! Днес ще разгледаме, общо взето вече започваме игра ни Chapter 2. Много ще е интересно, така че останете до края. Ще разгледаме и следващия път ще се опитаме да избягаме с лодката. Преди да започнем видеото, ще ви кажа да се абонирате за този канал тук, долу. И да изгледате някое тяхно видео. А сега е време да минаваме, след като се абонирате, разбирате, и лайкнете видеото. Да започваме. Абонирайте се за този канал и лайкнете за някое тяхно видео, за наше, разбира се, и който иска също може да се абонира и да пише в коментарите да му направим на него реклама в някое наше видео, разбира се. И общо взето ето, цъкате някое видео, лайкнете, абонирайте се за канала и да започваме. Ще е интересно, знаете, играли сме и другите части, така че така на изи ще играя, защото все пак за първи път. Добре. Така. Почва и първи дей да не успеем. Поне да разгледаме играта, пък следващия път да си избягаме. Да, ми впечатление същото като при Chapter 1, пак в някаква стаечка. Първо винаги се оглеждам дали има нещо и тогава почвам. Тук мисля, че би трябвало да е лодката, но не съм много сигурен. Тук мисля, че това е като анимацийка накрая. Да. О, не, има и камера. Бягай, ще ме види. Айде, бързо. I see you. О, не, и детката, бягай! О, тега ключове, мисля, че бяха за... Обаче трябва да намеря оръжие. Аре, към лодката пак. Към лодката!
There you are. Честно казано, това не знам за какво е, но това е по принцип ключа за лодката. Не знам дали ще успея. О, не! О, бабичката, бегай! Бегай, бъде! И това ще от мен, приятели. Айде, чао!